Слънце се слага да зайде и ех ти, Мария, ще изпълнят Мария Маролевска и Стоянка Тренчева. Слънце се слага да зайде, Маро Мария, Маритиле Мария, Мариете. Там, дето слънце ке зайде, там е равна равнина, на равнината зелен бороде. От боросенка дебела на сенка с гуднокла, денчето, кладенчето, ударчеде. На ударчето постеля, на постеля тате, зете зи млади шибачиде. Терзи млади шибачи на Марасайчеши,